Аз съм Мартин Карбовски, вие се мирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Помагайте ни в PayPal и Revolut, пием Рема кафе. Днес ще ви занимаем с не политическа, а всъщност свръхполитическа тема. Политиката и юрисдикцията, която се нарича ювенална. Правили сме десетки предавания за отнемани деца. Пускали сме сигнали, за да бъдат отнети деца. Сложили си този грях на сърцето поради проста причина, че някои родители наистина не си гледат децата и стават големи бели. По принцип, цялата система в момента на доноси за негледани добре деца е отвратителна, но приемаме, че би могла и да работи в някои моменти. Въпросът е, може ли системата за доноси, отнемането на деца, работата на институциите да бъде ползвана така, че да разбие живота на някого, на цели семейства? Възможно ли при живи родители да се отнемат деца с концепцията, че някой друг, близък роднина или приемно семейство ще ги гледа по-добре? Има страшно много въпроси тук и тези въпроси излязоха от темите, от тефтерите на журналистите. Вече никой не прави такива предавания и никой не повдига този въпрос, сякаш неолиберализма победи и всеки може да дойде и вземе детето. Колкото и да не вярвате, че е така, това се е случило на едни хора, които ние ви представяхме миналия път. Но миналия път, когато говорих аз с тях, искам да ви кажа, че те не споменаха и не искаха от страх да споменат името на властимащия човек, който е повлиял на събитията около техния живот. Днес те с променено мнение и явно и по предложение на адвокатите си са решили да кажат, да споделят, ще го нарека, може да бъде и спекулация, но ние сме длъжни да проверим този казус и този въпрос. Възможно ли е човек с власт да повлияе заради идеологията си, заради познанствата си, заради услуга да направи на някой? Възможно ли е човек с власт да повлияе така, че да разбие цяло едно семейство и едно дете на 14 да не живее с майка си и баща си? Значи, не знам какво мислите, но майката и бащата, добри и лоши, щом са живи, трябва да имат възможността да възпитават, да живеят и да обичат детето си. Всичко друго трябва да подлежи на много проверки, на много работа, и не бива да се тласкат събитията на там, че децата не са на родителите си. Неолиберализма измисли точно това. Децата не са на родителите си. Децата са на обществото, децата могат да бъдат взимани, децата трябва да бъдат проверяни, родителите трябва да бъдат мачкани. Това е военен комунизъм. Това е фашизъм и аз смятам, че това е еничерство. Грижата, държавната на децата, не може да минава през нещастието на семействата. И не може да убедите човек като мене, явно консервативен, че детето ще бъде по-щастливо на друго място. Родителите, добри и лоши са родители. Сега има и лоши родители, и лоши родители. Започвам разговора с Северина, майката на Рафи, Рафаел. Историята е ясна. Не искам да я разказваме от начало. Но все като сте тука, без много оговорки дойдохте, имате ли вече смелост да кажете кой е повлиял или пак ще си намекваме само? Смятате ли, че е повлиял и как е повлиял? Да опитаме първо да разкажем как е повлияно върху събитията. Значи, безспорно е повлияно. Това няма въобще какво да се коментира. Как ще ми го докажете? Първо искам да вметна, че аз нямам никакви политически пристрастия, с политика не се занимавам, не съм гласувала от 18 годишна, веднъж съм гласувала живота и не съм подозирала, че се сблъскам челно с политиката. Ще се сблъскаш, ом не гласуваш, ще се сблъскаш. Така, аз с факти ще говоря, имена няма да назовавам, но ще стане, мисля, че пределно ясно. Социалните, които поеха случая, те са много на наша страна, виждат. Много добре гледано те, това са техни думи, виждат майка, която е адекватна, грижи се добре, казват, тук проблем няма. И в следващия момент ми казват, невероятен натиск се оказва върху нас отгоре, ние няма да подадем. Това, те могат да се оправдават, може да ви лъжат. Защо? Какво и малко по-късно сменят случая и го месят в друго ДСП. Защото това не поддава. Полицай, второ репел, каза, хора, цялата държава се занимава с вашия случай. Откъде па накъде с някакъв случай? Това са пак техни думи. На инспекторката. Да. Невероятен натиск, такъв натиск никога не са ни оказвали в живота. Откъде? Отгоре. Отгоре нищо не ми значи. На мен нищо не ми значеше.
Аз откъде да знам кой е отгоре, който натиска? Аз откъде да знам? Аз съм обикновен гражданин. Продължавам обаче. На 20 януари ние сме вкъщи. Вали сняг, натрупало. Звъни ни се полиция. Идват на проверка. Някакви сигнали, някакви чудеса. Хората установяват, че всичко е наред. Няма никакви проблеми. И ни казват, хора много ни натискат отгоре. Има намесена депутатка. Това беше първият път, депутатка. Когато... Депутатка. Добре. Това беше първият път на 20 януари, когато ми се каза в очите от служителите някаква депутатка отгоре натиска. Да. Аз пак не знам коя тази. Гранична полиция ни казва, във всеки друг случай няма проблем вие да излетите. Тука ни натискат отгоре. Пак някой имагинерен човек, аз не знам кой. Госпожа отгоре. Никой не ми казва. Да. Така. След това идват социалните работници, викат ги на летището да дойдат. И те казват, хора, не виждаме проблем. Нас ако питате, ние няма да пипаме детето, всичко е наред. И извиват ни ръцете отгоре. Е сега, когато пореден човек ти го казва от съвсем различна институция, извинявам се, ама аз... Що те е толкова страх да го кажеш? Кво ще ти направят? Кой да кажа? Името на човека. Защото аз не го знам отгоре. Какво е. Звъннах вече на близък приятел и помолих да, защото знам, че има връзки, вика, моля те, разбери кой оказва този натиск, аджеба да се разбира явно. Така, човека се свърза, разбрах името. Как толкова може един депутат, това е риторичен въпрос, как толкова може един депутат да те не спира знам. В свободата си да изкажеш подозренци за него? Аз ще кажа как. Държавата, прокуратурата се е самосезирала и ни съди да ни отнеме родителските права без основание. Няма основание. Лежат на средината на три изкофели жени, извинявам се, че ще го кажа. Две лели и една баба. Нямат основания. И ни обвиняват неща, които ние трябва да доказваме, че не сме виновни. Нали? Тук си виновен до доказване на противното. Детето не било ходило на училище. Как бе, хора? Ето му дипломите. Ето снимки. Детето няма ваксини. Ето му имунизационния календар. Не знам си какво, не знам си що. Ама защо трябва да се оправдаваме през това време детето е изведено от семейството? Изведнъж почва да ни звънат приятели. По БНТ дават за детето, че е настанено при бабата. Как БНТ знае преди нас къде е настанено детето и на родителите? Никой не се обади, никой не пожела да им дигне телефона. Така. Извинявам се. От тогава не си го виждала. Като кажа, това е 23 или 20 януари тази година. Mm-hmm. Тази година ли това? Тази година. Да. Защо си сигура, че депутатката, госпожа отгоре, се е обадила? Тя за какво е това да се занимава за вашия случай? Какви са нейните изгоди? Мотивите. Това искам да го обясни някой адвокат, който е наясно или там... Никой не е наясно в момента. Има. Какъв е мотива на госпожа Искат отгоре? Някакви закони нови да прокарват и това е идеалният случай. Дете, което не иска да живее с родителите си, дай да прекараме детско правосъдие и детето на 10 години пишлеме утре да каже, мама не ми дава захарен памук, искам да осъдя. Ако някой реши да прокара закон, в който децата да казват къде искат да живеят, това ще бъде края на консервативното родителство, което е отгледало нации, племена, държави и империи. Това... Те изваждат детето от семейството и го противопоставят на семейството. За мен това е мотив. Ако покажем как едно дете може да решава къде да живее, и това е хубаво, и това е добре, и родителите му са гадни, това е мотив за всеки власт имаш. Защото той това си го пише като червена точка. Вижте колко работа свършихме. В медията казаха, че това е майка насилник, която е счупила челюстта на детето си, която го ограничавала да не ходи на училище. Ще ги съдите ли? Разбира се. Еми, айде. Всички ще съдим. Да, бе, нататъка. Терор. Нали, т.е. насочваш ти може да подаваш. Всяка баба може да започне да подава терористични сигнали срещу своята дъщеря, да настройва детето срещу. Ще успееш ли да кажеш името на човека, който жена ти дефинира като госпожа отгоре? Аз го дефинирах, тя каза, че отгоре се влияе. Поканили сме човека, който ни даде тази информация. Нали, ще оставим. Имате човек, който ще каже, че знае, че това се прави от един конкретен човек. Да. Да. Ако тия хора не си бият детето всеки ден, как е възможно да се обади някой, не пелта да решават и госпожа отгоре, която така я кръстихме, да работи срещу вас? И ти ли ще бъдеш достатъчно страхлив, извинявай, че те засягам, да не кажеш името на човека, защото с това свършваме. Ти ми кажеш, има натиск отгоре. Както жена ти ми каза, не ми кажеш нищо ново. Няма да го кажеш, така ли? Добре, не го казвай. Обаче от какво толкова те е страх? Сподели с мене като приятел. От какво те е страх? Какво ще ти направи още този човек, който сега... Единственото, което ме притеснява, е да не заведат още едно дело за там за клевета. Мене лично това ме притеснява, че имаме доста дела, да.
Аз познавам семейството и детето въобще не е било подложено никога в нито един момент на риск от страна на майката и на бащата. Понеже аз съм човека с... имам човек. Да. Това е пак от ПБДБ излезе. Имам човек. Добре, няма значение. Много от децата не знаят, аз съм българче, но текстовете ги знаят. На Христо, така че навсякъде имам хора, просто аз работя с много хора, така че когато има нещо, ми се обаждат на мен и ме питат, имаш ли позиции там, може ли да питаме това. Така стана и себе ми се обади и ми каза, защото аз бях с тях и след като ги задържаха на летището, където всъщност всички казваха на детето, ма няма никой да те даде на баба ти, защото те сте подвели. Ти отиваш с майката и баща ти, ти си бил там, нали, нямаш такова нещо. Ема сега при баба си сега. Така е при баба си. Да. И тя ми се обади и ми каза, виж какво казаха ми, че някаква депутатка е намесена. Аз естествено се обадих на много хора да ми съдействат и това беше някъде към 4:30 себе, като ми се обади. По това, което сме си комуникирали, ги знам часовете, просто за да съм подготвена. И към 6 и нещо ми се обади мой информатор и ми каза, твоята депутатка е Ден първи, след като разбраха, че има голям натиск отгоре и депутатка, нашата приятелка, думите й бяха, целият парламент е гръмнал, всички знаят за този случай и яко работят по този въпрос. Съответно, като разбраха коя е жената, те се оказа, че познават нейната съдружничка. И веднага я питаха. Съдружничката на депутатката? Да. На госпожа отгоре. Нека да я наричам госпожа отгоре, защото... Не, това е... За нея става дума през цялото време. Аз ще я наричам предпазливо госпожа отгоре. Та питаха в ден първи съдружничката й, която познават, какъв е казуса и какво си е направили, че така да подхожда. Съответно, отговор на съдружничката беше, ами тя не иска да говори по този въпрос. Подозираме ли, че журналистите работят заедно с някои депутати по някои теми? Абсурдно. Това е невъзможно. Това е невъзможно. Никога не се е случило. Да. Като променят закона, то реално това става един инструмент за терор. Закона, като променят закона, всичките НПО така ще нахлебят, че просто си е заслужавало да, от тях на гледна точка, заслужавало да отрепеше нормално, в семейство. Нали сме в пазарна икономика? Мисъл, всичко кеша. Ето сега е комерциално да говорим за кеша. Всичко движи кеша. Не може да подозираме, че има кеш. По-скоро има политически интерес, ако има нещо. Абсурд. Искаш да кажа, че политически интерес ще реализира кеш по-нататък. За всичките тия закони има едно огромно количество пари, дете седат там в Европа, които чакат да помагат на психолози и на... Българското семейство ще помагат. Не, на него няма да помагат. Ще помагат на разните психолози от НПО-тата и на разните приемни семейства. Само не и на българските семейства. Продължи си по списъка. Искам целия да го изчетеш, ще видим, че има 16 точки. Стигаме до момента, в който твоята любима либерална демокрация, понеже аз съм тифен, така да го кажем, и гледам... Любима ми е. Да. Аз съм виновен за нея. Доведе до това, че децата имат семейства, а не семействата имат деца. И избора, пред който поставят Рафаел на 13 години, той сам да си избере семейството, е нещо, което никой не знае до какви последствия ще доведе.